Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем една много готина и популярна игра, а именно Survivor. Може би сте гледали по телевизията, може би не, сега ще разберете, ако не сте я гледали. Специален гост днес ни е Еляса, така че ще бъде много готино. Освен това, ако искате да направя втори такъв епизод с още повече хора и ще разберете по време на клипа за какво става дума, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мием 15 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно клиране! Така... аз ще направя син цвят. Напри си ти син направо да те дръпна футбола. Аз винаги се правя син, да. А, окей. Okay. А всъщност... те дръпна в отбора, ако не съм лидер, никой няма да дърпа. Ще дърпаш ти. Да. А, намерих стотинка. Да, да, да. За спеткам, в храста има икони такива, нали, в които си правят... да, но чакай, ние дори не сме започнали. Да. И пак има. А, ще търсим. Да, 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 да. Така. Айде на кораба. Титаник. Ще потърнем преди да започнем, а? Чакай, що едното е синьо, другото е бледо. Ми... не знам. Помислиш, че е бък. Ами аз така. Така... добре... ще трябва да гласуваме за хора, които... ще се гонят. И накрая се обединяваме в едно племе. Гласувай. Redemption, защото да. Получаваме втори шанс, да. И ако те изгонят, не левкаш, ставаш жури. Така, гейммода ще бъде... класик. Де, не, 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 това е много тъпо. Който го изгонят, лидер, брат, за мене. Чакай. Чакай, не ми излизаш? А, да, излязаме, окей. Така. Аз гласувах за теб, ти за мен, да се надяваме, че един от двамата ще бъде. Поне... надеж ще бъде последна. Аз съм! Yes! Айде! Yes! Yes! Добре! Сега те дърпам в моя отбор. Сините. Абе, тия нещо много пишат. Аз първи избирам. Тебе те взем. Къде си? Ето те. Добре. Помниш ли, зето е? Ще взема нас, защото е син. Да. Играем срещу момиче, панда. Така. Нас, ела при нас. А! Викнах я, брат, и не дойде! Абе, ела, бе! А не, тя може да ходи, затова аз мисля, да. Че си е взел. Кой да вземем сега? Ниса! Не, не. Не, дай джумбо нещо си. Джумбото, добре. Айде, джумбо, да. Ела при нас. Събираме мъже. Да, брат, сексисти. Ма чакай, то нас е жена. А, и... лошо. Кой да взема? За нея. Макс. Де я знам? Не, не, не. Дрейвън. Дрейвън? Добре, ста. Вижте, интересно. Той изглежда с готин скини, значи... да, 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 да. Когато безплатна игра... аз тук с бейсик дрехите. Да. И кой да взема, Макс или Дрейвън? Дрейвън е жена. Аз не я виждам, така че взимай Дрейвън. Добре, айде. Нас да не сама. Така. И Макс остава за червения отбор. Така. Представаш се, някой такова избиран да останеш последен. Това ще е много... да. Така. Някой ми даже прати покана от отбора, представаш ли си? Ей, каза YouTube. Демо Про ми прати почва покана. Почва да търсиш, почва да търсиш. Да, бързо, бързо. Хора, в храстите може да се откриват някакви неща. Монети или... как се бъдат тези? Тотеми. Не икона, а тотеми, да. Които дават имунитет и не можете да бъдеш изгонен. Така, ще открия ли нещо аз? Без успех. Нищо, тичай, тичай, тичай. Не, не открихме. Ясне. Beat to the punch. Е първият геймод. Съсе, what? О, това изглежда готино, брат! О, баси якото! Охо-хо! Така.
загубилият отбор ще трябва да гласува за някой да бъде изгонен от отбора му. И се прехвърляме към днешното предизвикателство. Един от нашите мембари ще се състезава срещу другия. Трябва да преминат през препятствията, възможно най-бързо. Първият, който стигне в финала, печели. Печели точка. Така докато времето не изтече. Добре. 3, 2, 1. Играта започва. Кой ще бъде първият от нас избран? Не съм аз. Не съм аз. Какво? Чакай си. А, тръгваме, май. Как бе? Или? Не, а, не, добре. Ето ги! Ето го! Да, нашия! Давай, син! Нашия брат! Назад! Нашия бавен! А, добре, промуши се! Аре, моето момче! Давай! What? А, загубим! Аз съм следващ! Айде, брат, давам. Дай, вярвам те. Чакай, първо е нас! Айде, нас! Давай! Който отбележи точка, отива за него, играта се рестартира и започва другия. Давай, нас! Давай! Виж го! Дай ме мину! Дай! Наше бие! Дай. Айде, нас! Дай! Сега за вас! Айде! Тръгвам! Аз съм следващ! Дай! Водиш! Не мога да го оцеля! Аре, бе! Оцели го! Така! Аре, бе, една дупка не можеш да оцелиш! Дай! Водиш! Добре! Изостана много! Дай! Айде! Давай, роботчо! Дай! Айде! Точка за нас! Аз! Yes! Аз съм! Давай! Да знаеш, второто и третото е най-трудно. Мушки се! Давай! Еднакви сте! Той те води! Ти се прекачи! Мушки се! Давай! Не! Водите! Аре! Не! Ще те бие! Не, брат! Я аз не че там бях минал и се върна, защото мислиш, че не съм го минал. Добре, нашия го минал втори път. Браво, моето момче! Давай! Е, баси хакера, брат. Yes! Не, защо скочи, бе? Не. Бие. Не, бе, не скачи, бе. То много бързо. Yes! Nice. Добре, GG. 3 на 2. Да се върнем да гледаме следващият. Постава, бе. Губи! Не трябваше да вземаш помощта, брат. Виж. Не може да целя на дух. Не, Дрейвън е много слаба. Гласуваме за нея. 3 на 3. Гласуваме за Дрейвън. Да. Дрейвън не знае какво се случва. 3 на 3, имаме шанс. Следи ги. Давай, Джумбо. Давай. Моля те. Yes, добре, промуши добре. Се. Браво. Добре. Мина отгоре. Чойтър. Не скачай, бе. Аре, дай, браво. Yes, браво. Спечели го. Няма как да го загуби. Така, браво. Та още се бави на това. Охо. Добре. Аз съм следващ. Нас. Да. Нас тръгна бавно. Да се надяваме, че тук ще навакса. Това пак ли е второто момиче, да. Този прекачи. Не, нас ще загуби. За жалост. Брат, дай, вярвам в тебе. 4 на 4. Добре. Аз съм следващ. Водиш го. Дай, брат. Опа. Добре, той остана на второто. На трето е, добре. Добре, дай. Айде! Дай. Лидера ще ви спечели играта. Удари! 5 на 4. Последно. Това е последно. Аз съм. Моля ти се не го губи този път. Водиш го. Браво. А така. Айде. Браво, бе. Внимай само. Тук не скачи, просто се пусни. А така. Давай. No, браво. Айде. Yes. Спечелихме го. Yes. Няма шанс. Това е. GG. Браво, бе. Мачкаме. Най-добри. Получихме имунитет. Сега на другия тим ще бъде изгонен. Да, трябва да изчакаме да гласуват. Ние през това време ще търсим. Може да търсим, да. Теми. Хора, ако искате още на тази игра и да го направим като поредица с наши хора, искам да пръснете тежко лайк бутона, като да минем 15 000 лайка. Удари тежко! И разбира се, към канала на Еляса, той ще каже кой от двата, ще има линк долу в описанието. И двата! Добре! Като аз имам идея да купя един сървър и да играем с наши хора, ще стане много брутално. Да го направим нещо като шоу, като по телевизията. Това ще бъде брутално, ако се направи, брат.
Айде, следващата игра започва. Аха. Какво е това? Чак се, или трябва да бутаме топки, или трябва да ги дърпаме, нещо такова. Сега ще видим. Така. Нещото предизвикателство. Вижте, трябва да ги дърпаме. Отборът с повече взети топки печели. Да, трябва да вземем топки. Ако вземем тяхната топка, ни дава повече поинти. Минаш зад топката и буташ. Така разбрах аз. Чакай, чакай! Ето, две топки бутам на наш. Тичи мастер. Така, да. Давай възможно най-много топки. Удри. Взимай топки. Взимай техните топки. Брат, ние ги размазахме. Те си бутат техните! Аз бутам топките към вас. Давай. Аз бутам... Ти стой там и направо ги дърпай само. Имаме едно АФК. Не пречи. Така, аз правя точки. Да, готово. Мале, ние ги съсипахме, бе! 15, ооо. Нови топки! Те, брат, мисля, че трябва да карат на нас. Да. Чакай, моля да бутна по 4-5 топки. Можеш, аз така правя. Давай. Не, мръдни, заклещи. Мале, бъгна. Така. Оп. Така. Те са много зле. Дрейвън трябва да я изгоним. Изобщо не може да играе Дрейвън. Добре, сега ще гоним. Ако загубим. И то няма да загубим. А. Стой. Готово. Мръдни. Да, 38 нямам шанс, принципно. Така. Охо! Аз взимам тези стопки и ги бутам към нас. Мисля, буквално взимам от тяхната врата и я вкарам на нас. Така, 33 на 13. Добре. Има хора, които си нямат идея какво вършат. Който е добре за нас. Горе-долу се усетиха какво трябва да правят. Ама нямам време, не! Съдъжка чука. Махай се. А там изе топката! Абе, разкарай се, бе! Ще я вкарам в момента. Виж го това, бе. Добре. Последна топка. Не. Забавия! Да не се пускат нови! Бавете я! Така никой няма да отбележи точка. Айде! Изи. Добре. Страхотно. Айде! Аз даже я вкарам накрая. Да. Даже си я вкарам. Айде! Браво! Втора победа! Пах ти, добрите брат! Фортитудо, брат! Търсим отново по храстите някакви неща. Криптик комбо, какво е това? Чай се. Аха, добре. Тук ти дава... Сега ще видиш. Така, има купчета. Трябва да избереш колко купчета има в самите квадратчета. Сега ще разбереш. Какво? После трябва да дойдеш тук и да ги напишеш. Нека Джеф ни обясни. Трябва един от нас да спечели. А за 1, 2, 3, 4 ли? Да. Аз малко не го разбрах, смисъл... Ходи. И сега кое трябва да броим? Трябва да преброиш колко неща има вътре. По-отделно за всичко. 2... Ох... 4, 2, 3, 1... Майко мила. 2, 4... Колко е на последното? Няма да ми кажеш ли, бе? Чакай, бе, не знам, брат! Аз ще се върна да буря! Четири... Тука колко са, бе? 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Колко е на третото? Чакай малко, бе! Брат, колко е на третото, бе? Сега ще ти кажа. Ви кажи. На първото колко ще ти кажа на третото? Готово, спечелих. Не! Колко беше на първото, бе? Едно.
Не, на първото! Не, на първото беше 13-14, не съм сигурен. Ей, аз написах 12, брат, нещо не съм правил! Не, беше 14. И аз нещо написах 12, показвам, че е грешно, аз написах 13. Ей! Може да го спечеляме! Добре, кого ще коним? Чай, сега ще ти кажа. Не знам, те всички са от други отбор. Едното го забравих, ако го бях написал, ще я го спечеля, брат. Те ще да. И трябва да се върна. И някой си мълчиш. Е, сега ще ти кажа. Е, че е много ясно. Аз искам, аха, добре, добре. Хванаме. Отиваме. Първи елиминации за нас. Дано не е и последната за мен! Най... Имам коментар. Най-сетно Васец се научи на TikTok танци. О, вау. Къде ще седна? Къде съм, бе? А, защо съм най-отпред, бе, брат? Тук при мене. За те вотваме на... А, не, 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 не. Кой гоним? Джумбо? Чай да видим, кой пише най-много? Дай... Аре, нас. Нас. Нас, добре, нас гоним. Защото гледам, че пише много. И анонимно ще се гони. Да, да, да. Този е първи. Да видим. Джъмбо е сега. Този гласува. Гоним нас. Добре. Брат, притеснено ми е. Аз гласувам. Що бе, на мен ми е ляк. Аха, добре. Ще видиш ти. Добре, всички Джеф гласуваха. Той ще чете сега. О! Нас! Нас! Добре! Макс! Макс! Макс и Панда! Тя се натъжила. The Shadow! А, брат! Недей! Нас! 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 Два пъти за нас! Нас ще, нас ще. И това е? Приключихме ли? Макс! Макс! О, добре! Шансовете за мен намаляват. Няма да си ти, няма да си ти, няма да си ти. Панда! Панда. Добре, значи ще гласуваме кой от тримата да... Май. Да, приключиха волтовете. Панда! Панда. А, не, Панда си отива, Панда си отива. Пандичка, чао, чао! Това беше всичко за теб. О, брат, колко тъжно! Сега ще изгаси... Факута. Да, на мой екран тя изчезна обаче. Опа! И на моя, и на моя. Тя лефна за това, тя лефна. Натъжи се, игроката Панда. Айде, значи, тук останахме 7 човека. Да. А, чак тя е бъгнала нещо. Да, да, бъгна, бъгна. Трябваше да си тръгне с факличката са. Бейби, а не бай. Към бейби. О, така. Съселяни. Аз... Добре, аз все пък ще търся, аз все пък ще търся. Ето започваме. Нищо. 10 секунди са 10 секунди, които ти ги да. Така. И сега представаш да намеря. Ми не. Picture perfect. О, аз нямам фотографска памет, аз съм бавен с това, брат. Не мога да помня неща. О, не. Трябва да гледам от някъде и да го... Да, да, да. Трябва да носиш купчета и да ги подредиш там по определен начин. Да, аз съм много зле. Шит, това ще бъде гадно. А къде се показва? Не знам, мисля, ще е зад нас или пред нас. То ще видиш. Така... Трябва да направим като картинката и да ги поставим на място. Така, ще ни покажа с картина, а боковете са такива... Твърде много са според мен. Е, 12? Не е много. Така. 12 са много за мен, брат. А що не мога да го взема, бе? Чакай, не може да се махат ли се с това, бе? Кво? Да. Ама аз го поставях на грешното място. И аз. И сега. Е, джиджи, брат, това е. Сега никой няма да получи такова. Да.
Не, това е гадно. Не, аз можех да го сгубя, бе. Това е лесно, брат, просто на грешно да се го поставих това. Да, да, и аз. Не. Оф. Брат, един, два блока обърках. А, не, могат. Как? Тайна. Така ли, бе? Или не могат. Бъгна. Да, не могат, просто може да сложи върху него. Да, брат, един блок, разбираш ли? Да, и на метка. А, не, чай, да, също с един блок. Не! Това не е честно. Да, не е честно, ето. Кой го направи? Не сме ние. Той е последния, брат, той е най-бавен! Той го ради като бавно развиващ. Кое е тоя? Мусти! Брат, той го ради като бавно развиваш, разбираш ли? Никой не аз спечели, май. Да, не, той ще спечели, той ще спечели, той го подреди. Да. Къде е бе, аз не го виждам? Аха, да. Е, найс, GG. Мусти, спечели. Много долно. Да. Аз трябва да го спечели иначе. Аха. Не. Айде. И сега сигурно аз пак ще седна най-отпред. Да. Виж бе. Но ясно. За къде бързаш да влезеш там, бе, герой мой? Стой си отвън. Как си речи обаче, че ние сме си оценили отбор така тайничко? Тайничко? Да. Макс, за Макс гласуваме. За Макс, да. Да ни изгонят нас, ще е много забавно. Е, не, то... Или аз, или ти. Няма как и двамата, ама... А, има? Понеко има двойни елиминации. Така ли? Ако ни изгонят наведнъж, Макс, да. Макси! Брато, нищо Горко... против теб, ама трябва да се разкараш от тук. Трябва да спечелим ние. Тутън. Тутън. Я да видиме сега. Айде бе, Джеф. А, нас трябва да гласува. Баси, бавните. Така, приключиха! Ако някой има имунитет, да си го използва сега. И сега... Имаме ли? Аз нямам. Имаме ли? Ми... Аз имам. Да, да. Ей, лъжец. Започва да чете. Първия волт отива за Макс. Макс. Вау, изобщо не очаквах. Фати нещо си там. Да. Не! Кой е против мен? Джумбо. Джумбо. Макс е. Макс, айде Макс. Еласа! Брат! Макси! Вече има два! И това е! Приключи! Джумбо! Не, Джумбо! Добре! Виж това вика. Кво? We have a tie! Сега трябва да изберем някой. А кой друг имаше два гласа? Джумбо. Джумбо и Макс, Макс така. И Фа... Той е Фат. О-оу, ако имаме отново равенство... Човека... Ако имаме равенство, някой от нас ще бъде изгонен случайно. Кой? Кой е по-мразен според теб? Ай, Джумбо да изгоним! Джумбо, да, айде Джумбо. Ще за Макс гласувахме само ние. Да, отново. Давай, Джумбо. Джумбо. Горкият човек. Той е написа за Макс. Джумбо, айде. Чакай, не се знае какво ще кажа.
Зайца. Дай си пакличката, приятел. Айде. Пляс. С Богом, приятелю. Лека наша планети. Беше чест да играеш с нас. Добре. Бай. Бах ти мазния, брат. Добре. Тъй. Останахме 6 човека. Връщаме се обратно. Искам да изгоним нас. Трябва да изгоним. Само да не спечели. Чакай. Нас левна? Така ли? А, не, тук е. Някой друг левна, 5 сме. Да. Добре, това е добре за нас. Доближаваме се. А, има още 2 елиминации, след това сме на финал. Оу. Тоест, ако не ни изгонят двамата сега, имаме шанс да печелим. Какво е това нещо? Сега ще видим. Фън факт. А, не. Ага, добре. Добре. Какво се прави тук? Скачаш и? Не, тук седно ти излизат фигурки и ти трябва да се откаваш. Седно като... Какво беше? Морзов код? Не беше? Какъв беше този код, бе, брат? Да. Там изписваш някакъв код с купчета. А къде го пишеш? С фигурки. То ще излезе. Един от нас трябва да се печели сигурно. А с мишката ли се прави? Да. Всичко с мишката. Оле-ле. Назад ли трябва да гледам или напред? То няма значение. Отгоре и отдолу. Избираш фигурката отляво. В смисъл отляво, ако е триъгълник, избираш триъгълник. Ага. Опа. Кой изгониха? Кой е най-бавен? А някой направи ли го? Аз го направих, да. Най-бавният се гони. Всеки рунд. Аз го направих. Кога бе? Брат, аз съм много бавен! Направи ли го? Да му шива ми! Не, аз го обърках. Брат, много се притесних. И аз. А, двамата сме! Да, ти го спечели! Но, ясно! Твар! Знаеш ли кой ще коним? Нас. Чакай, то не остана, той е лев на май. О! Моля? Муцито коним! Горим муцито! Ей, затова хора ще го направим с наши хора, за да не левстват. Да. Че така те много се отказват. Да, що значи, ще ги бием и... А, не. Със сигурност не трябва да е нещо за цъкане и с рефлекси да гледам. Казах ви, аз съм най-голямата шматка, която можеш да познаваш, брат. Смисъл, разбираш ли? Брат, ама това беше супер лесно. Аз не мога да гледам на две места едновременно. Човек, ти разбираш, аз като играя ролплей, престъпника минава до мен, аз не го виждам. Аз съм слаб на куче! Мен виждаш ли ме? Да, тебе те виждам. В дървото си, в короната. И ти виждам името. Не заради друго, иначе нямаше да те вида. Добре. И какво? Сега без да играем директно се определя победител ли? Да. Журито трябва да се да такова да определи. Жури! Ще ти купа близалка, бе, брат, моля те! Поне стигнах до финала. Сега знаеш кой ще го спечели? Мусти. Да! Добре, определят това. Победителя. I'm a girl. Не ми дава да пиша. И на мене. Писах, че имаш пипи. Така. Ако имам къде жури, ще да гласуват кой да спечели играта, но ние нямаме, така че ще е на рандъм. Или... Не, няма да е на рандъм. Няма да е на рандъм, защото аз спечелих две игри, брат. Твар мръсна! Пу! Пу! Виж, мога да се науча, няма проблем. Какво? Айде... Мога да се науча, няма проблем. Аха, гледай си работата, ей! Айде!
Вързия мръсна! Как вързия? Победих две игри. Ще ти щупа усмивката. Ще ти щупа залеперата усмивка, ще ти отлепо от лицето, ей. Чек. Пластмасов човек. Ето от тук Джеф ще го бия. Това е нагласено. Това е нагласено. Чакай, бутам го. Писах love you. Чакай, виж, да, знам, виж, ще го убия, ще го убия, бутай го! Това е мръсна, ще изгори фана! Това е нагласено! Аз ще го убия, бе, аз спечелих. Майко мила. Добре, стигнахме до финала, за жалост не успяхме да спечелим, но според мен стана супер готино. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!